Още от деня продължава. До лека нощ, деца. Имаме достатъчно време. Сега с Тихомир Георгиев, Обединена България, водач на листата в Хасково. Сте вие, нали? Така. Симеон Славчев, Движение 21, водач на листата в 25 МИР София и във Враца. Нали? Ралица Данчева, Република БГ, водач на листата в Смолян. Иван Лозанов, член на Инициативния комитет за обединение на социал-демократите. Обединение на социал-демократите. Това означава, че те в момента са разединени, нали? За съжаление, да. Ма те винаги са били разединени социал-демократи. Кога са били обединени в историята на България? Кога? Имат ли един период малък, в който всички социал-демократи на едно място? Няма. Някои организми Питам ви, защото провокираме този инициативен комитет. Докато социал-демокрацията е една платформа, една политическа платформа в цял свят, тя е една и също. Така че предстои, и това е новината, която бих искал да споделя във вашето студио. След изборите много скоро ще има обединяване на социал-демократическите формации в България. В България? Да. БСП, не на всички. БСП каква партия е? Знаете ли, БСП е социалистическа партия, наследник на комунистическата партия. Те не са ли социал-демократи? Не, има няколко социал-демократически формации, които членуват и са част от коалицията. АБВ какви са? АБВ не знаем какви са. Не знаете. Добре. Но мисля, че те в основата си, в голяма част от политическата си платформа също има социал-демократически така привкус. Добре, благодаря ви. Сега Ралица Данчева, първи въпрос към вас, после ще се върнем пак към социал-демокрацията. Много интересно писмо ни е написал един наш зрител днес късно след обед. В началото той говори за тримата независими кандидати за народни представители, които така иначе ние не сме ги видели, не сме ги чули, но може би някога ще ги видим. Но той казва така иначе е повече от ясно, че от партиите няма да разберем нищо. Защо не ги попитате по-отделно? Къде виждат България след 10 години? Колко процента ще е безработицата? Колко ще е минималната заплата? Колко ще са етническите групи в България? Колко други въпроси има без отговор, но сега се говори само за банки пред фалит и енергетика без бъдеще и нищо друго. И човекът е прав и даже аз се чувствам така малко виновен, че винаги в това студио говорим за тези неща, но те са много актуални. Та искате ли вие, като партии, които така сте на прага на голямата политика, някога замисляли ли сте се какво ще бъде България след 10 години? Това ще бъде безработица. Той ни е дал тук и една статистика за преброяването 2011 година. Въобще в България политиците замислят ли се след 10 години какво се случва в тази до този момент политиците показват, че не се замислят. Не се замислят. Всички политически партии, които бяха на политическата сцена до сега, показват неангажираност към обществото. Докато Република БГ е уникален политически проект. Вие сте се замислили, така ли? Замислили сме се определено и с тази цел влизаме в политиката. Стигнахме до извода, че трябва да предприемем нещо, за да спасим държавата от тази криза на... Вие? Вие или заедно с други? На този етап ние трябва да се обозначим кои сме, какви са нашите цели и как ще ги постигнем. За в бъдеще не мога да кажа от сега. Но вие имате рецепта за всичко това, за което говори нашия Велин Кръстър, се казва той. Безработица, етнически групи, заетост, икономика и така нататък. Ние имаме рецепта, защото хората, които участват в този уникален политически проект, имат намерение да допринесат, искат да допринесат, а не да взимат, както досегашните политически играчи. А Движение 21 с какво ще допринесе? Движение 21 е единствената политическа партия, която ще пробие това политическо статукво през последните 24-5 години. Тоест, какво означава това? Тоест, ние ще бъдем позитивната изненада на тези избори и това ще се види точно след малко повече. В проценти какво се изразява това, което казва? Проби в парламента. 4. Това се изразява в парламента категорично. Откъде имате такава информация, каквато аз нямам, например? Всеки ден се срещаме с българските избиратели, всеки ден комуникираме с българския бизнес, с всички съсловия и такива са нагласите. На хората наистина им дойде до гуша и искат действително
някои нови лица, каквито сме ние в Движение 21, начало с госпожа Татяна Дончева. И най-важното нещо. Вие като млад човек, какво образование имате? Инженер съм по образование. Инженер. Добре. Така, продължете. При нас има експерти от всяко едно ниво. Да, похвалила се госпожа Дончева с вас. Многократно. Нашата визия и стратегия е следната. Да отговоря на въпрос на вашия зрител. Трябва да имаме цялостна концепция и стратегия, защото до сега какво се получи? Какво влагате? Вие говорите вече за национална доктрина. Точно така. Добре. Във всяка една приета от парламента. От парламента и разбира се с консенсус между по-големите и по-голямата част от политическите сили. И какво трябва да залегне? Защото какво се получава? Последните 24-5 години всяко управление идва и казва: от нас започва всичко. И всичко, което е било до сега, се зачерква. Затова, за да знаем къде ще бъде България в следващите 10, не само в следващите 10, в следващите 15-20 години, ние трябва да имаме стратегията, но тя трябва да обединява всички политики. Като се започне с здравеопазване, като се започне с образование. И вие сте готови не само сме готови. Параметри да ги предложите на масата на преговори? Не само сме готови. Ние имаме съответните експертни екипи, които работят и които имат вече готовите решения. Това е много сериозно твърдение, което правите. Категорично. Добре, Обединена България. Иляна Раева, защо е толкова разочарована? В смисъл? Защо да е разочарована? И вчера едно писмо публикува в интернет, в което каза така, сега да... Аз ако тук някъде ще го намеря след малко. Да, знам за кое писмо. Четохте ли го? Да, четох го, да. Вътре така голямо разочарование виждам аз в нея. Изглежда политиката така емоционално и се отразява. Разбира се, тя е емоционален човек, бормен човек и това е характерно за нея. Но не само тя е разочарована. И вие ли? Разбира се. От какво сте най-много разочарован вие? Хората вече са слепи, разбирате. Слепи? Да, разбира се. Слепи не виждат какво става. Не виждат? Да. Значи през тези години политиците в кавички, политици, те ги ослепиха. Значи, с огън и жупел? Не, напротив. А с какво? С беднотия? Метафорично се изразявам, така че не с огън и жупел. Да. Така. Значи, с това управление, с тази смяна на... Те са едни и същи. Значи, сега 80% от кандидатите за народни представители са от бившето ДС. Защо? 98 човека са. Защо? Всички вие, кандидатите, са 6068, примерно, или 67. Добре. Значи, според мен, трябваше тази организация... Коя? Държавна сигурност на времето. Да. Може да е била от елита, нали? Всичко е подбрано. Но в сегашните политически сегашната политическа обстановка, да не вземат участие в политическия живот. Това ли искате да се, да. И нашите зрители така твърдят. В една анкета казаха: не искаме агенти от Държавна сигурност да участват в управлението. Значи, докато не се изкорени това нещо, това е... те ще се прехвърлят. Едни и същи се. Ние виждаме какво става. Ние не знаем от тези 98 колко точно ще влезе в следващия парламент. Затова тези мастодонти в политическия живот, не мисля, че хората трябва да гласуват за тях вече. Значи трябва да разберат. Затова казвам, че са ослепени хората. Значи трябва да разберат, нещо ново трябва да се покаже. И госпожа Иляна Раева е точно такава личност. Ама само Иляна Раева или всички, които влизате в листа на тази партия? Значи всички, които влизаме в тази партия, те е лицето на партията, нали? Все пак не е случайно обединена България. Значи ние искаме да обединим страната ни. Защото... Как ще обедините, като тя е толкова разединена? Именно. Вие тук само четиримата не могат да се обедините. Имаме амбициите. И не искаме да сме само ние. Не искате да сте само. За това говорим за обединение. Разбирате ли? Защото колегата, както се изрази, те имат амбициите, но ние нямаме такива амбиции. Те не само, те имат експерти, имат програма. Хубаво, и ние имаме експерти и програми. Ако истина това, което казвате. Всяка партия. Всяка партия има, да. Има. Всяка партия има. Добре, тъй като лека ножица наближава и преди малко аз не можах да си задам един много важен въпрос на предишните ни гости, но вас ще ви питам. Кажете,
Как бихте коментирали днешното изявление на президента в Нью-Йорк, в ООН, от трибуната на ООН, че България е част от тази голяма международна коалиция, която се бори срещу ислямската държава в Сирия и в Ирак. Знаете, че те вземат територии от двете държави. Смятате ли, че това е правилно изявление на президента или имате някакви резерви по отношение? Айде от социал-демокрацията да кажем. България е член на НАТО и тя не може да има различна от... Значи тази коалиция не е това, не е НАТО, тя е от желаещи, както беше в Ирак. Като част от европейското семейство също не можем да сме на правилен цивилизационен избор. Абсолютно. Благодаря. Правилен ли е цивилизационният избор на президента Плевнелиев днес? Да. Да. Когато се касае за националната сигурност на България, там трябва да се допитаме до повече мнения. Тоест, моето мнение е, че президента трябва да допита до по-широк кръг от хора и тук трябва да имаме консенсус. Между политици. Точно така, между политици. И Обединена България? Съгласен съм с колегата и съм съгласен с президента. Също правилен е избора. Правилен е избора. Добре, сега ще ви кажа и резултата от нашата анкета. Ето, натискам, за да актуализирам, да видим финалния резултат. 35% казват да, възможна е широка коалиция след изборите, обаче 65% казват не. Това не е възможно, уважаеми зрители. Днешният дебат приключи. За тази седмица дебатите приключиха, но ще се видим отново в понеделник. Довиждане.